Висока кръвна захар. Ако имате подобен проблем, обърнете му внимание, защото се задълбочава и води до много сериозни последствия. Консултацията с лекар е задължителна. След това се започва курс на лечение, който обаче в общия случай само потиска симптомите. Не оправя проблема, дори напротив, натоварва много организма. Има обаче варианти, които може да опитате паралелно с това да изчиствате цялостно организма си, да го балансирате, да изчиствате излишната захар и да я вкарвате в норми по уникален начин с невероятни резултати. Давам ви страхотна комбинация. Взимате си лечебен сироп от люцерна, лечебен сироп от черен бъс и лечебен сироп от бяла черница. Пиете ги заедно в комбинация сутрин и вечер на гладно през 5 минутки един от друг. Изчиствате си целият организъм, изчиствате захарта, вкарвате я в норми и ако си поправите храната и малко повече движение, ще сте абсолютно изумени от резултатите. Опитайте! Успех!